Както разбрахте, 31-та българска национална антарктическа експедиция се завърна успешно. Нашите учени прекараха един месец на остров Ливингстън. Експедицията остава в историята на нашето корабоплаване, тъй като за първи път български военен научно-изследователски кораб стигна до бреговете на Антарктида. Повече за това предизвикателство и цялата експедиция ще ни разкаже сега професор Христо Пимпирев, на когото казваме добро утро. Добре дошли при нас. Добро утро. Професоре, разкажете ни за тази експедиция. Какво предизвикателство беше това за вас и как го оценявате? Това беше уникална експедиция, като сме чакали дълго. Ето 30 експедиции до сега имахме, но 31-та за пръв път България стана, така да се каже, равнопоставена на другите полярни държави, защото има и собствен полярен кораб, който стигна до остров Ливингстън, до ледените води на Антарктида под български флаг, с български екипаж, защото трябва да си признаем, че в последните 30 години почти няма кораби под български флаг. Всичките са под чужди флагове и ние уж сме морска нация, ще вземат ни извадат от... Какво костваше това? ...парията на морските нации, защото де-факто ние нямаме кораби, които да плават в Световния океан. Затворили сме се в нашето Черно море, което е полуезеро, с половин соленост, с един тесен пролив, с друго затворено море. Така че ние доказахме на морския свят, че ето български морски военен научно-изследователски кораб може да плава в най-суровите води на планетата и да се справи чудесно. Между другото, той още не се е прибрал в момента. Преполови Атлантически океан, доста така лоши атмосферни условия, насрещен вятър, вълни, но се движи уверено към пристанището Картахена, испанското, където е спирката му. Той тръгна от Мар дел Плата и не е спирал фактически. Това е аржентинско пристанище, пресича Атлантика, ще мине през Гибралтар и ще спре в Картахена, където ще остане 3-4 дена, където между другото на него ще се качат 25 души курсанти от Висшето военно-морско училище, така че той е учебен кораб, освен че е научно-изследователски. Така че ние с този кораб постигнахме много цели. Не сме за подценяване. Какво натоварихте този кораб? Какво взехте от Антарктида, за да може да продължите своите научни изследвания? Все пак това е възможност да вземете повече неща. Да, разбира се, защото до сега ние разчитахме на чужди кораби, който се смили да ни вземе. Не случайно така казваме, че бяхме стопаджи до сега 30 години. И ми точно както на стоп, ако някой реши, ще те вземе, ако не реши, ще се подмине покрай тебе. Същата работа беше и нашата, но въпреки това 30 години ние поддържахме полярна база. България стана пълноправен консултативен член на антарктическото правителство, което управлява една десета част от земната повърхност, което е една много сериозна външна политика, наука. Ето сега на връщане на кораба качихме образците на учените, които събраха нашите учени. Имаше геоложки проекти, които за да се изследват образците за наличието на злато, както вече доказахме, че има в скалите, че има много редки метали, които са изключително ценни за прогреса техническия, който в момента имаме, за батериите за електрическите автомобили, за мобилните ли телефони. Във всяка една батерия има метал, който се извлича от земята, а той се свършва, той не се образува. И за червените раци, които знаем, за УВ защитата. Да, и за червените рачета, да. На Весела Евтимова, един учен от Българска академия на науките. Така че проектите са ни много разнообразни и по този начин пробите ще дойдат веднага. Те ще дойдат на 2 май, когато се предвижда кораба да акостира в пристанище Варна. Но освен, че ни носиме и около половин тон на научни проби и на нашите кумшии, турските полярни изследователи, които с техния нает кораб, който между другото те наемат кораб всяка година, за да изпълняват своята научна програма, като за него плащат за един месец 1 милион долара. Което е сериозна сума, да. Сериозна сума, докато ние си имаме наш кораб,
И трябва да сме горди с това нещо. Трябва да сме горди, разбира се, защото някак си не присъствахме в морския свят. Нямаш ли ти научно-изследователски кораб, който да прави научни изследвания в океаните, световния океан, който в момента е един приоритет на цялата общност, световна общност, защото да не се замърсява тая микропластмаса, която се изучава. Той е богат на много рибни ресурси и всякакви други дарове морски, които ще изхранват човечеството. Виждаме как то се непрекъснато се увеличава. Професор Пимпиров, казвате, че Антарктида е бъдещето на човечеството. Защо? Бъдещето е първо, защото е най-късно открита и крие много тайни. Тайни предимно за науката, не че има градове на Хитлер скрити под ледовете. Това е ясно, че няма, защото при съвременната... Защото ме питат много, няма ли, и аз уверено... Не сте видял. Мога да кажа, че аз не само аз не съм видял, но никой не е видял. Но в момента имаме такива научни възможности, които се вижда всичко, каквото има под леда, щеше да се разбере. Така че това са така спекулации, да има мистика. Мистиката е нормално да има към един сравнително скоро открит континент малко повече от 200 години, докато Америка е открита преди повече от 500 години. Професор Пимпирев, преди 45 години за първи път отивате на Антарктида. Как се промени острова за всички тези години? И хората си казват, ама какво ходи толкова? 30 експедиции, 45 години. Защо ходи толкова? Какво ви кара да се връщате отново и отново? Първо, Антарктида се промени много. Този технически прогрес, който ни заля в последните 30 години, просто промени и този континент. И представете ли си, че не знам, вие може да не го помните, но когато отивахме на море на Созопол, ние за да се свържеме с близките си, с някой, който имаш и работа да свърши, се редиш на една опашка пред почтата в Созопол, да свържат на телефона, да, а сега, където и да си, се свържа с целия свят с едно малко телефонче. Това става само за 30 години. Хората стъпиха на Луната, сега планират да се правят лунни станции, станции на Марс. Така че техниката върви и Антарктида е част от нашата, от нашата планета. Тя е друга планета, но част от нашата. Това е бялата ни планета, защото Марс е червената. Нали? Така че Антарктида е бъдеще на човечеството. Първо там има много полезни изкопаеми. Ние знаем, че полезните изкопаеми те са изключително ценни, тъй като от тях се добиват метали, без които не може да имаме технически прогрес. Не може да имаме автомобили, не може да имаме батерии, не може да имаме мобилни телефони, ако ги няма тези метали. А те свършват, те не се образуват наново. Изчерпват ли се край. Така че тя е един резервуар на тези метали, за да има технически прогрес. Иначе, ако искаме да не добиваме метали и да не използваме, може да си караме каляските от град до град с коне да се придвижваме. Въпреки, че се оказа, че и те замърсяват околната среда, повишават количеството на въглеродния диоксид в атмосферата, но тя е бъдещето. Там в момента има много развит туризъм, рекреационни ресурси има. Хората вече им омръзна да ходят по такива изтъркани Сейшели, Маврици и къде и не. Те искат да видят нещо истинско. Нещо различно наистина. Антарктида е истинско. Те се сблъскват с една сурова природа. Така, кажете, че сега тези природни изкопаеми, злато открихте. Те на наша територия като са, наши ли са, по-богати ли сме или нямаме право на собственост? Антарктида има един много особен статут. Тя се управлява от договора за Антарктика, в който има две групи страни. Едните са консултативни, пълноправни членки, така по-разбираемо, като Европейския съюз. Нали, имаме едни страни, които са пълноправни членки и едни, които чакат на опашка да станат членове. Същото е и в Антарктическия договор. Там 29 страни са пълноправни членки, една от които е България.
Така че тя има пълните права, а сега с кораба скочи в по-нова категория, защото знаме в Европейския съюз малко сме на опашката, в Антарктида скочихме към развитите страни, които са, и между другото това е изключително важно, тъй като тези страни 29, а иначе чакат много. Примерно на предишното консултативно съвещание в Берлин, което беше май месец, Канада кандидатстваше да получи статут като нашия консултативен член, само че беше наложено вето от Китай и Русия и Канада беше принудена да напусне залата на избраните. Тоест на нас, аз се почувствах горд. Ето, Канада изгониха една от най-богатите страни в света, докато ние оставаме и решаваме съдбата на този континент. Така че това не е някакво задоволяване на научно любопитство и да ходиме, що ходиме 40 години. Ходиме, защото това е една външна политика, една икономика, една наука много силна. Последиците от глобалното затопляне, казахте, че там много ясно се виждат. Да, разбира се, и проектите на учените, които и ние съответно се одобряват от една комисия, която е от хабилитирани учени били на Антарктида, са поне половината са свързани с климатичните промени. Тъй като Антарктида е една гигантска лаборатория на открито, която е такава, каквато е била и преди милиони години. Разбира се, човешкото присъствие оказва някакво влияние, но то е нищожно в сравнение с това, което се замърсява на останалите континенти. Сега за света на геодезията, доколко е добре, че няма толкова лед и сняг на Антарктида, за да може вие да правите вашите проучвания? Това е свързано. Ако има лед и сняг, изучаваме ледниците. Ние имаме вече глациолози. Празно няма. Винаги ще има какво да се изследва. Когато има повече, няма повече сняг, пък идва ред на геолозите, тъй като скалите са открити и могат се търсят различни полезни изкопаеми, да се следи еволюцията, геоложката на този континент. Нещо ново сега открихме ли преди няколко месеца, когато бяхме там? Аз се надявам, че ще има много нови открития, но сега си чакаме пробите да дойдат края на месеца. Те за пръв път ще дойдат толкова бързо. Ще бъдем ли изпълнили по този начин? Ще сме изпълнили по този начин научната програма, която сме имали? Да, разбира се, за тази година, защото в момента подготвяме 32-та българска антарктическа експедиция. Имаме новина, не се отказвате и подготвяте следващата. Надяваме се кораба да тръгне много по-рано. Нашия кораб поради ремонтни дейности трябваше да тръгне чак на 27 декември. Сега се надяваме да тръгне на 1 ноември и за Коледа да е там, да откриеме базата много по-рано с нашия кораб. Въпреки че експедицията тръгна с чужд кораб, бяха закарани учени, които работиха на Антарктида от началото на декември. Цялата тази подготовка не изморява ли, дава ли повече така, как да кажем, колко време отнема цялата подготовка, какво ви коства на вас подготовката на една такава огромна експедиция? Ми коства много и преди всичко време и също търчане по министерства и по врати, защото все пак, когато правиш нещо, всяко нещо си изисква средства. Нищо не е без да дадеш, за да получиш, трябва да изиска дадеш. Изиска се и добър екипаж, хора, които да застанат там. Това е най-важно. Да избереш състава на експедицията, а сега и екипажа на кораба е също важен. Но аз тук се радвам, че тази задача сме оставили на адмирал Медникаров, началника на военно морското училище, тъй като той е част от консорциума Българска полярна база, военен научно-изследователски кораб. Там са три институции, Български антарктически институт, Военноморското училище и Софийски университет. Така за че тези години три управляваме програмата и кораба съответно, който ни дава много. Просто ни гледат с страхотно страхопочитание и уважение, когато знаят, че имаме кораб, а камо ли като го видят да акостира примерно в пристанището на Мар дел Плата, посрещнаха кораба, екипажа като герои с духови оркестри, с мажоретки,
Така, сериозно че... посрещане има. Да, нашите зрители виждат и снимките, които сте ни изпратили на кораба и на всичко, което успяхте да покажете. Ето го, наш кораб сред ледовете на Антарктида. Мислили сте да се откажете за всичките тези години, понеже споменахте, обикаляте от институция, от врата на врата, не сте отказвате от каузата ви Антарктида? Еми сега още по-малко ще се откажа. Беше ми, сбъдната мечта. Беше ми писнало, защото за да организираш една експедиция, когато нямаш кораб, е изключително сложна задача и е на Прусия. Ходиш сега при своите приятели от другите силни антарктически държави с по два кораба, къде имат място да качат хората ти. И това е изключително много, то те изтощава и психически, защото трябва да се молиш. А сега най-малко ще се откажа, когато има кораб. Защото нещата се решават не толкова по-лесно, но България вече е на голямата маса. Кое е най-ключовото за една успешна експедиция? Най-ключовото е да имаш екип от хора. Защото всяка машина и кораб да е, и моторна шейна... И най-добрия да е. Да, се разваля и се оправя. Докато ако в екипа попадне някой човек, който не може да издържи дълго, той създава проблеми и на другите. Така че важно имало ли да такива има хора от екипа, които са се отказвали, защото им е трудно, защото не могат да се справят имало и с условията там? Имало е за щастие много, много рядко. Много рядко и ако има такъв човек, гледаме да намериме начин той да си отиде по-скоро, което не е лесно, защото там всичко е планирано. Там не можеш да отидеш да си купиш билети, да отидеш до Антарктида или да си тръгнеш от Антарктида, когато искаш. С който си, ще бъдеш с него там. До когато финално да ни кажете, професор Пимпирев, днес има една, така да кажа, среща за Антарктида, една годишнина. Какво точно трябва да кажете на хората? Еми да, днеска е деня на Антарктида, нашия ден от на геологиографския факултет. Аз съм преподавател в този факултет вече близо 45 години. Така, че сигурно ни гледат кандидат, студенти и студенти. Какво ще им кажете? Еми ще им кажа да вярват в бъдещето, да мечтаят и да знаят, че мечтите ще се сбъднат, ако работят много силно за тях и искат да ги постигнат. Благодарим ви, професор Пимпирев, за този разговор. За нас беше удоволствие, че ни бяхте на гости.